Аз дали го харесвам Делян Пеевски или не, няма някакво съществено значение. Да, но защо смятате, че не е подходящ кандидат за тази длъжност? Просто избора на Делян Пеевски и начина, по който бяха направени промените в закона, показват едно продължаване на порочната практика да се променят закони заради определена личност, срещу което аз съм твърдо против. И това беше последното нещо, което лично за мен преля границата на търпение към новия кабинет. Не може едно ново правителство, което се е взело да спасява нацията, да започва с разрешаване на тютюна на обществени места, с промени в службите за сигурност и каква беше другата дивотия, която се чиниха. Последното, което четох, беше за ограничаване на онлайн хазарта, за да се облагодетелства родния. Все едни много смислени закони в началото на Народното събрание и активности на новото правителство.